Искаш ли да знаеш защо повечето хора ти отказват да купят от тебе? Отказват ти, отиват при конкуренцията и купуват от тях. Или просто някой им звъни 3 дни след тебе и решават да работят с него. Да, на моменти не си нацелил момента просто. В смисъл, жена им ги е ядосала, работника е взел парите и е избягал. Всичко може да се е случило. Това е напълно нормално. Но през останалото време идва момента, в който повечето хора просто не вярват в продукта си. В смисъл, ти се опитваш да му продадеш нещо. Без значение дали е по телефон, дали е наживо, и този човек те вижда. Или те чува, или и двете. И просто усеща тази несигурност в теб. Усеща, че ти не си сигурен в това, което му предлагаш. И съответно, той защо трябва да го купи от теб, когато ти самия не вярваш, че това нещо работи, че това нещо прави това, което ти му казваш и което той иска да прави. Съответно, отива при някой друг, другия човек му го предлага абсолютно също, само че звучи 100 пъти по-сигурен от тебе и съответно той го купува от другия човек, а не от тебе. Така че постарай се точно поради тази причина да научиш какво точно продаваш, какви са му плюсовете и какви са му минусите. И ако искаш още полезни съвети, последвай ме, харесай видеото, за да може да ти излизат и други мои видеа.